Господ. Господ. Господ какво е? Владетел. Управлява небесата и земята. Всичко е Негово. Господ Бог е всемогъщ. Направи всичко. Небеса, земя, животни, човек. Как Господ Бог направи човека? Виж в историята. От пръст Господ Бог оформи човек. Бог вдъхна и човека стана жив. Господ Бог посади градина с красиви дървета и растения. В едно място с име Едем. В центъра имаше две дървета. Дървото на живота и дървото на познаване доброто и злото. Извираше и река, която се разделяше на 4 реки. Едната река минава през място, в което има злато и скъпоценни камъни. Господ Бог постави човека в Едемската градина да я обработва, да се грижи за нея и да я пази. Господ Бог даде заповед на човек. От всички дървета свободно яж, но от дървото на познаване доброто и злото да не ядеш. Ако ядеш, ще умреш. Господ Бог каза: не е добре човек да бъде сам. Ще му създам подходящ помощник. Господ Бог от земя създаде животни и птици. Заведе ги при човек, за да види какви имена ще им даде. Човекът даде имена на всички животни и птици. Подходящ помощник за човека нямаше. Господ Бог даде на човека да заспи дълбоко. Господ Бог едно от ребрата му взе и изпълни мястото с плът. От реброто Господ Бог създаде жената и я заведе при човек. Човека каза: тя е кост от моите кости и плът от моята плът. Даде име жена. Човек ще остави майка си и баща си и ще се привърже към своята жена. Двамата ще бъдат една плът. Мъжа и жената бяха голи и срам нямах. Бог направи човека как? От пръст оформи човек. Бог вдъхна и човека стана жив. Бог имаше връзка с човек. Грижеше се за него. Насади Едемската градина и постави човека да живее там. Даде на човека за храна плодовете на дърветата. Предупреди човека да не яде от дървото за познаване доброто и злото, защото ако яде, ще умре. Бог даде жената за помощник, равен на мъжа.
Мъжът и жената бяха семейство.